Здравейте! Едно интервю на лекар, на което случайно попаднах в социалните медии, предизвиква тази моя реакция. То е излъчено по национална медия и преповтаряно от други онлайн медии. Хората го гледат, слушат и щом някой се титулува доктор, често го приемат безкритично и без съмнение. Ще прочита дословно и вие ще го виждате на екрана. Ето сега. Съветите на един лекар в сезона на вирусите. След като казва при какви условия се разпространяват вирусните заболявания, следва гвоздея на програмата. Прочитам. Ето го текста отдолу. Според лекаря, приемат на определени храни няма да повлияе на симптомите ни или да ни предпази от нещо. Единственият начин за превенция на такъв тип заболявания остават вакцинациите, твърди доктор Вълков. Уау! Нямаше как да остана безразличен